Здравейте, приятели! Аз съм Билянът Маджов, част от екипа на ForcesBG и както знаете, правя различни видеоревюта на всякаква техника. Днес пред мен стои нещо, което е страхотно допълнение за всеки един човек, без значение дали е жена или мъж. Като цяло повече е предназначено за жените, тъй като те са домакини или поне така е прието, но това е един аксесуар в кухнята, който ще ви улесни много. Всеки един човек желая да има различни уреди, различни дъски, различни ножове, да прави различни неща, тъй като това е хубаво и доста хора се интересуват от кулинарията като цяло. Става въпрос тук за Nicer Dicer, това е един уред с много различни приставки, 13 на брой или 18, не помня аз вече, но може да го видите, разбира се, в сайта на ForcesBG. Но тук може да правите всичко, това е нещо компактно, нещо малко, което е събрано с супер много функционалности. Може да го миете в съдомялна, не е никакъв проблем, не е необходимо да сте супер силни, за да го използвате, но е страхотно, защото има много функции, както казах. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Аз съм го отварял. Ето това е основното нещо, което ще използвате. Има опция за самопочистване, ето този бутон. И може да отворите, за да видите за какво става въпрос. По този начин, с бутона за самопочистване, избутвате тук нещата и излизат необходимите остатъци, да кажем, от краставици, домати, чушки, зеле или каквито да било плодове или зеленчуци. Ето тук има различни функции. Различни приставки, които може да сложите, което е страхотно. И за да не губя време, да ви показвам, ще ви покажа ето тази част. Всичко това влиза в комплекта. Толкова много аксесуари, толкова много добавки, приставки. Може да видите, има такова ренде, което си има предпазно капаче. Има белачка, има различни ножове, които служат за различни неща. Още една приставка. Тук има още две. Страшно много неща. Сега ще прочета за тях. Подготвил съм си пищов, тъй като аз не съм най-добрият готвач, няма какво да се лъжим. И тези неща не са ми чужди, но не са ми и най-основните и нещата, които най-много разбирам. Но това няма никакво значение. Набързо ви показвам. Ето това е мястото, където ще се съхраняват нещата. Първо те ще останат свежи винаги, защото е затворено и се получава като вакуум. Няма да изсъхват, няма и да се цапат. Може да ги затворите ето тук, да ги съхранявате по този начин. Може и ето по този начин, както ще е работния режим, така да се каже. Може тук до литър и половина да вкарате, толкова мисля, че беше самата кутия. Отваряте, само до момента, като явно съм закрепил много хубаво. Ето има штракване, което означава, че вече съм я закрепил хубаво. И ето по този начин слагате различни приставки, да кажем ето тази приставка. И ето тук има купчета, може да правите ситни, по-големи, да кажем някой картоф може по този начин, някои моркови, краставица, каквото ви е кеф. Те се съхраняват долу, добавяте следващите продукти, след това затваряте по този начин. Може да разбъркате, ако е необходимо, ако желаете да си направите салата. Може да правите много различни неща, което е страхотно. А сега идва ред на моя пищов. Това също е много хубав уред. Идва ред на моя пищов, за да ви прочета всички тези приставки, добавки, какво може да правите с тях. Ето виждате, аз съм си ги записал тук на лище и сега ще ви ги прочета. Има един капак, включен в комплекта, плюс бутон за почистване. Това е ето тук. Само момент, за да го разкача, тъй като аз го направих в работен режим. Виждате колко се е захванало и как трудно се вади. Може би ще трябва първо да го затворя. И ето тук да бръхна. Това е капака с ето този бутон за почистване. Както казах, натискате и то се почиства. Ако, да кажем, сте използвали двете приставки, необходимо е просто да ги извадите, да ги завъртите и с бутона избутвате другата част.
Има капак, който предпазва храната. Както казах, може в работния режим, може след като си направили салата или нещо за хапване, ето така поставяте и предпазвате храната. Има решетка с малко острие. Ето тук има функция за голямо, за купчета, за ленти. Може да направите. Ето тук има един слайсър, да кажа, който ето по този начин слайсвате, което е страхотно. Може да го правите директно тук в съда. Има една белачка, която е много хубава. На мен лично ми харесва. Има едно страхотно ренде. Тук има функции за различни ленти да правите. Може да видите. Има много неща. Решетка с малко острие. Ренде за средни купчета, ренде за големи купчета, има за шайби, има за настъргване, има V-образна е тук за слайсване, има белачка, показах ви и нея. Ето тук може да правите различни също форми на храната с тази приставка, какво ще има. Това ли е всичко? Да. Нека да ги преброим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 различни неща. Толкова ги преборих лично аз, може би някъде бъркам в математиката, но видяхте в началото колко компактно изглежда цялото нещо. Nicer Dicer колко е компактен и виждате в момента как запълни цялата маса, което е страхотно. Това означава, че вие ще може да спестите много пространство във вашата кухня, ще може да извършите различни неща, ще може да слайсвате, да лендосвате, да правите купчета малки или големи, да изцеждате, да наистина много неща ще може да правите в много компактно пространство, което е страхотно. Може да ги съхранявате и тук и да бъдат винаги свежи, което също е страхотна функция. За съжаление, аз в студиото нямам, да кажем, плодове и зеленчуци, да ви покажа точно как стават, но всички от вас са гледали такива видеа и знаят за какво става въпрос. Просто тук са събрани в едно, което ви улеснява като време и като пространство, което е страхотно. За повече такива видеа може да се абонирате за нашия YouTube канал, качваме все по-редовно, всякаква техника. Има смарт часовници, смарт гривни, таблети, автоаксесуари, Bluetooth колони, масажори, артикули за красота, помощници в кухнята, много-много техника. Харесайте също така и нашата Facebook страница, там също сме редовни. Качваме различни новини, съвети, статии, всичко свързано с света на технологиите. А ако желаете да закупите такъв страхотен Nicer Dicer за подарък на някой ваш близък или приятел или за вас, за вашия дом, може да го направите, разбира се, от нашия сайт, като линк към него ще бъде оставен в описанието на видеото отдолу. Това бях аз, Билян Маджов. Беше ми приятно.